Стоп. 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 Не чакаш ли? Не чакаш ли? Сега, виждаш, че скъсяваш все още тук отиваш надолу и тук е направил не турба, а един чувал. Преди го правеше по-добре при в началото. Сега, от тук като дойдеш, спираш, стоп, стоп. Само, че не е така, да почваш от тук и изведнъж тук не ти стига времето и разстоянието и удреш един такъв неконтролиран газ и напред също. Тук ускоряваш и тук да го правиш. Телинг тук е програмиран. За да не става той. Съвсем спокойно. Стоп. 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 Тук я качваш нагоре. След стопа качваш леко нагоре и отиваш леко надолу. Стоп. Стоп.